Добре дошли на всички гости на Георги Янакиев. Радвам се да открием тази прекрасна изложба. Това е начало на майските празници, с което Жоро се включва с голяма сила. Много се радваме, че всички сте дошли да го уважите. А сега давам думата на Тодор Терзиев да открие изложбата. Благодаря. Уважаеми господин заместник-кмет, дами и господа, тази вечер Галерия Май представя поредната самостоятелна изложба на художника Георги Янакиев. Поводът е неговият рожден и имен ден и това по всяка вероятност е на път да се превърне в традиция. С Георги се познаваме от далечната 1983 година. Тогава сливенските художници се брояха на пръстите на една ръка. През 70-те, 80-те години в изобразителното изкуство се забелязаха наченки на разкрепостяване и всеобщ патос. Държавата и институциите не бяха безразлични към нас. Бяхме галеници на съдбата и не бе създадено усещането, че сме свободни. Творческата бохема поддържаше не лош стандарт, благодарение на многобройните поръчки от тъй наречената политическа окраса, но това като че ли доведе до липса на борбеност и желание за изява на по-високо ниво. Най-голямото събитие в кавички в художествения живот на града, като че ли беше окръжната изложба, където гарантирано имаше и откупки. От тези изложби помня поредица чудесни графики на Георги, изпълнени брилянтно в техника офорт и акватинта. През годините на прехода прозаичното измести духовното и стана много трудно за хората, които работят в сферата на изкуството. Държавата тотално се отдръпна, културата не беше на дневен ред. Дойде време да се спасяваме поединично. С това Георги не искаше да се съгласи, направи собствена галерия, която макар и за краткото съществуване успя да реализира няколко истински арт-прояви. И днес той активно работи за обединение на разбитата група на сливенските художници. В тази политически нажежена седмица ме простете, че аз се впуснах в политизиране, но всичко това беше и е предпоставка за формирането на творчески облик на всеки художник. Радостен съм, че Жоро не се подаде на тези песимистични настроения, напротив. За мен той преживява един своеобразен творчески ренесанс. Ако трябва да охарактеризирам с една дума впечатлението си от настоящата изложба, то тя е светлина. Това не се дължи само на специфичността на материала. В основата е духовното състояние на автора. Такава живопис може да прави само добър, позитивен и уравновесен човек. Наричат техниката на сухия пастел най-чувствената, тъй като и пръстите играят съществена роля. Директната връзка прави творбата детална и разкрива безпогрешно душевността на художника. Винаги съм оприличавал техниката на рисуване с пастел, като да използваш прашец от крилата на папирута. Най-важното за всеки творец е да е искрен в своята работа. Тогава картините изглеждат като направени на един дъх. Точно такова е усещането, когато гледаме пастелите на Георги. Той се справя с завидна лекота с натюрморта, пейзажа и портрета. В пейзажите си автора споделя преживяното и показва своите емоции чрез различните състояния на природата. Те излъчват неговото присъствие, неговата изящност, неговата романтична представа за света. Казвам това, тъй като обикновеният човек не би обърнал капка внимание на прототипа на сюжета. Ако мога да си позволя да дам на Жоро препоръка, то тя е да опита да излезе от еднообразието на класическия формат и да експериментира по-наедро. Георги, желая ти да си здрав и все така творчески активен. На добър час на живота. Ами ако аз трябва да кажа няколко думи, то е първо благодарност на Терзиев за хубавото слово. На вас добре дошли на изложбата. Благодаря ви, че сте тук, че сме заедно, че отново и искам да ви кажа, че трябва да се виждаме и за бъдеще.
за себе си, какво да кажем, толкова хубави думи казвате Зев за мен, до някъде разкри моята същност, и аз съм, така да се каже, гол пред вас. Мога, единствено тук имаме естрадата, която да свържем нещата с моите неща и бъдещи намерения с музиката и най-вече, да кажем, с даваха наскоро Гласът на България, една песен на Емил Димитров, ако си дал нещо от себе си на хората, любов, ти не напразно си живял, така перефразирам, отгоре, но може сега да не ги усещаме тези неща, но истината, макар и да закъснява тя, това ще дойде при нас. С това откривам изложбата. Добре, още веднъж на всички и минете тук да се пием, да се гадим, да се бъде